че не. Добре, защото виждам идеално място, за да започнем лова на духове. Да огледаме стария театър. Всички обичат да гледат шоу. Хайде! И така, откъде да започнем лова? Нека направеният от мен скенер ни води. Това намира духове? Нещо такова. Това отчита промяната на температурата. Четох, че там, където се усеща студ, има духове. Леден полъх, това е дух. Това е течение. Стоиш до отворен прозорец. Важното е, че скенера работи. Вижте какво намерих. Стар куфър пълен с костюми. Яко!